Денят започва с приятна мелодия. Днес ще ви покажа нещо готино. Как превръщаме ръчно рисуваните ни акварелни картини в уникални тениски. Първата тениска за деня е с кучи порода английски пойнтер. Следва тениска с картината ни с розово фламинго. Любим дизайн на дамите. След това продължаваме и с един още по-цветен жираф. Следва тениска с лъв. Всеки детайл от акварелната картина е пресъздаден абсолютно точно върху памука. Тениската с колибри и китайска роза е още един пример за изкуство, което съчетаваме с текстил. Морска тематика? Няма проблем. Акулата вече се принтира, остава само да мине през пресата и е готова за носене. Следва още едно куче, порода американско були. Кафявата мечка е част от нашата колекция с горски картини. Изключително детайлна и въздействаща. Следва тениска с вълк, символ на свобода и независимост. И докато тениската оживява пред очите ни, подготвям една от любимите ми картини. Черна пантера с пронизващи очи. А този черен красавец е порода фризийски кон. Завършваме с едно бебешко боди с усмихнато жълто патенце за най-малкият ни клиент днес. Всяка тениска е създадена с оригинална картина, рисувана от художника Славейка Аладжова, отпечатана с най-добрата технология, за да гарантираме ярки цветове, дълготрайност и комфорт. Разгледайте всичките ни картини на сайтът ни artidea.bg. Изкуството не е само за стените, вече можеш и да го облечеш.